Излез по-напред още. Ела още насам. Спокойно, спокойно. Ще скочиш се едно, скачаш във водата. Напред ще се изхвърли. Не се дръж там за това, бе. Пускай го, пускай. Не се дръж, спокойно. Айде, скачи напред. Не се дръж. Не се дръж за жълтото, бе. Браво, малко. Сега спокойно, скочи се едно във вода. Напред се хвърли. Да. Скочи напред, спокойно. Браво! Айде! Не клякай да скочи напред. Давай, можеш! Айде, Яни. 2. 2, 3, 5 най-много. Скачай! Браво! Браво, Яни! Айде, Яни. Пусни ръцете! Постиги ръцете, постиги Стига ръцете! настрани! Постиги настрани, няма да падне. Не, лут! Родителто сигурно нещо, което държи. Нали имаш гащи, Яни? Пускай. Пускай се. Браво, Яни. Как е така? Люка не си виждал. Пускай се. Сега ще Пусни се. Пусни се. И аз сега да видим как ще ходи. Как? Как беше, Янис? Яни, Екшен ли? хареса ли ти? Още нищо можеш да кажеш. Вода ще пиеш ли? Не. Давай яко, нали? Я погледни къде беше. Много се смел. Я виж къде беше, тате. Колко високо. Да са поне колко? 10 метра. 8. Колко метра? Ало? 8-9. И ти един и нещо от 10 метра си скочил. Ай. Браво на Ян.